Enemy surveillance is down. They lost visual on you. Enemies are dropping into the air. Че ты устал, вечером? Kız bu SMG tırağı bulur. Teçe teçe de Michael yolu devam. Shotgun here. Small cow. Hello, ladies.
Kurdo. Resurgence is about to end. Make it count. Iguri. Как пьёшь-то? Биться во что мама дала. Как что-то? Алло! На финал съм, сега ще звъна, брат. Кажи. Да? Какво? Не те чувам, чакай малко, чакай малко. Какво каза? Не те чувам, брато. Добре, айде.
Udri, kjutek, udri. Трябва да имаш и мини, и снимки, но всичко, не е само от едно. Защото обстоятелствата са различни от едно.